Емил Костадинов е един от най-обичаните български футболисти, автор на някои от най-важните голове за златното поколение на националния отбор по футбол на България. Това припомня председателят на областния съвет на БФС в Кюстендил Евгений Йорданов, по чиято покана легендата на българския футбол пристига в събота специално за първия детски турнир Черри Къп в областния град. Изненадата, която пазехме, това е гостуването на една от легендите на българския футбол, човек, който не се нужда от представяне. Неговото име е Емил Костадинов. Имам потвърждение от него, че ще ни уважи. Как се съгласи Емил Костадинов, легенда на българския футбол, да присъства на Черри Къп? Още преди един месец имах така предварителни разговори с него. Знаете, че те са ангажирани и много взети хора. Това, което ми обеща, че и най-малката възможност ще се отзове. Емил Костадинов ще присъства на финалния матч на футболния турнир Черри Къп за деца, родени 2005 година, и лично ще връчи наградите и купата на победителите, които ще се излучат измежду отборите на Велбъщ, Марек Левски и ЦСКА. Докосването на децата до подобни футболни легенди е изключителна привилегия и стимул за развитие, подчерта Евгений Йорданов. Самото идване на такава легенда в нашия град, на нашия турнир, означава много за мен, предполагам и за нашите съграждани. Човек от ранга на Емил Костадинов не се нуждае от коментари, само адмирации за това, че прие поканата. Емил Костадинов, може ли да очакваме и Бербатов в Кюстендил на подобна проява? Защо не? Дай Боже! Мисля, че човек е така, е показал, че е отворен към всички, особено когато става въпрос за децата. Турнирът Черри Къп ще бъде открит от кметът на община Кюстендил Петър Пълнов, като първата футболна среща е с начален час 10 часа, а финалът на турнира е от 16 часа.